Скъпи брати и сестри, този химн на Мария, който преди малко ние изпяхме като канон, е особено важен в Евангелието според Лука и напълно заслужено този химн е определен като Евангелие преди Евангелието. Той ни предупреждава, че това, което Бог е намислил да извърши, е нещо наистина изненадващо. Нещо, което никой не очаква, нещо, което никой не подозира. Дори тези, които добре познават свещеното писание, не могат да си представят какво Бог наистина се е наканил да извърши. А това, което Бог прави, е същото, което си казахме чрез онази формулировка на Бенедикт 16, още когато празнувахме Възкресение. Към тайната на Бога принадлежи обръщането на пропорциите. Към тайната на Бога принадлежи обръщането на пропорциите. Изненадата, която Той всеки път върши по отношение на очакванията към Него. И това е, което всъщност се случи в своето пришествие, в своето идване в света. Бог надхвърли всички представи, всички очаквания за себе си. Той не дойде тържествено, не заяви своето идване по такъв начин, че човеците да нямат никакъв друг избор, освен да се съгласят и да го приемат. Обърнете внимание, Той не направи това. Както знаем, Бог никога не използва своята сила и мощ, за да манипулира човешкият избор. Бог винаги остава верен на онзи дар, с който надари човека още в Едемската градина. Дар на свободата. Независимо от всички престъпления, независимо от всички злоупотреби, независимо от всичко, което човек извърши, Бог остава изключително последователен и верен на този дар. То никога не използва своята сила и мощ, за да отнеме на човека възможността да извърши своя подвиг на вярата. Да отнеме на човека възможността свободно и непринудено да каже своето да на Бога. И именно за това, защото Бог е верен на този дар, който е подарил. Именно за това, защото Бог желае свободно да бъде приет и на Неговата любов да бъде отговорено с любов, а любовта, както знаем, не може да бъде принуждавана. Именно за това, когато се изпълниха времената, Бог дойде и Той дойде някакси инкогнито в този свят. И сме свикнали с Витлеемската сцена, свикнали сме с тези истории за ангелския хор, за идването на овчарите, за поклонението на мъдреците и някак неусетно в нашето съзнание остава впечатлението, че мнозина са били онези, които Бог е удостоил с възможността да бъдат свидетели на раждането на Неговия син, но не. Ако чете внимателно историята, ще видим, че малцина са били онези, на които Бог е дал възможността да бъдат свидетели на раждането на Неговия син. И тези малцина, може да бъдем абсолютно уверени, в самото начало наистина не са проумявали какво изобщо се случва. Те просто са се доверили на ангелската вест. Откликнали са на божествения призив и са отдали почитта на Бога, който в своето пришествие в света предпочете да повери себе си, самия себе си на човеците, като едно малко и беззащитно дете, за да се погрижат те за него. Да, Бог наистина желае нашата свободна любов и нашия свободен отговор. Към такъв отговор беше насочен призива на ангела, когато благовести на Мария, че тя ще зачене от Святия Дух и ще роди Божия Син. Спомните си, за това разсъждавахме миналата неделя. Какво каза тя?
Ето Господната слугиня, да бъде според думите ти. Това да, това да е изречено напълно свободно. По същия начин и Йосиф, когато ангелът му се яви на сън, въпреки че той беше замислил да остави Мария, за да не я посрами, и когато ангелът му каза, не се бой да вземе жена си Мария, Йосиф също изпълни всичко, което ангела му заповяда. Но това беше също свободен отговор, защото и той можеше да се откаже. И той можеше да не се съгласи. И той можеше просто да си тръгне. Но не го направи. Да, Бог дойде инкогнито и почти незабележимо в една тъмна мрачна нощ, в едно малко градче, което се намираше в най-затънтения край на Римската империя. Едно малко градче, което се намираше почти на границите на тогавашната човешка цивилизация. В една изключително далечна провинция. Така че нека столичаните да не бързат да се гордеят. Много важни неща в този свят са започнали от дълбоката, глуха провинция, оттам, откъдето обикновено хората не очакват да излезе нищо или най-малко нищо добро. Но и Христос беше един провинциален човек. Той наистина се роди в една дълбока провинция, роди се напълно безпомощен, поверен на грижите на човеците, роди се и за него не се намери място в онзи град, се намери място в гостилницата, единственото място, което беше свободно, беше обора, единственото легло, което можеше да получи явяващия се в света Божий син, бяха яслите, от които животните се хранеха. И това, между впрочем, е изключително знаменателно. Защото яслите, от които се хранеха животните, в тях легна онзи, който сам е хляба на живота, който, ако всички ние ядем, няма да умрем, а ще живеем вечен живот. Дойде при тези, които бяха лишени от власт, тези, които живееха на самата граница на обществото, дойде при най-низшите, дойде при тези, които не можеха тържествено да ознаменуват неговото раждане, дойде при бедните, безнадежните и тези, които бяха лишени от всякакви възможности. И с това свое идване Бог показа какви трябва да бъдем всички ние, за да можем наистина да го приемем. За да може наистина да се намери местенце вътре в нашите сърца. Защото ако всички ние сме опиянени от власт, от честолюбие, от гордост, от желание единствено и само да удовлетворяваме своите материални стремежи, тогава и ние ще бъдем като всички останали, като онези, които наистина останаха слепи и глухи за идването на Господ. Със своето идване в света Бог заяви своята изключителна близост именно към тези, които са отригнати и не притежават нищо. Към тези, които са лишени от надежда. Защото в техните сърца винаги можеше да се намери много повече място, отколкото в сърцата на царете, на знатните, на богатите, на тези, които бяха преизпълнени с земни и житейски грижи, тези, които се безпокояха за собственото си благосъстояние и твърде малко място оставаха за духовния си живот. По-нататък тази линия ще бъде развита в цялото Евангелие. Колко трудно ще бъде на богатия да влезе в Небесното царство. За да бъдем наистина готови за приемането на идващия към нас Господ, ние трябва да бъдем като бедните по дух, като тези, които нямат нищо свое, на което биха могли да разчитат, онези, които наистина на нищо друго не биха могли да се надяват, като онези, които нищо друго не биха могли да приемат,
за да постигнат истинско удовлетворение. Химна на Мария е наистина изключителен. В него намират израз онези очаквания на Израил, не просто за възстановяването на някакво израилско царство, не просто за връщането на славните дни на Соломон и Давид, а за едно царство на справедливостта, за едно царство на мира, царство, в което тези, които са отритнати, тези, които са лишени от всичко, в крайна сметка ще намерят своето удовлетворение. И ние разбираме, че това царство не може да бъде земно царство. Защото никое земно царство, независимо от напредъка на човечеството и на цивилизацията, независимо от принципите на демокрацията, на правовата държава и на гражданското общество, независимо от всичко това, в крайна сметка, истинска и пълна справедливост, истинско и пълно удовлетворение човеците не биха могли да постигнат. Царството, за което става дума, е естествено Божието царство. Изключително интересно е, че още тук, в този пророчески химн на Мария, се вижда яркият контраст, който съществува между земното и небесното царство. Защото небесното царство е царството, в което пропорциите наистина са преобърнати. Последните са първи, а първите са последни. Смирените са възвишени, а горделивите са понизени. Не трябва да забравяме, че по онова време в Римската империя е установен прословутия римски мир. Пакс Романа. И този римски мир, тези относително спокойни години на просперитет и благоденствие на народите в границите на Римската империя, което наистина е факт, се свързват с името на първия римски император Октавиан Август. Той е наречен Август от римския сенат, който през 27-та година преди Христа му дава тази титла. Какво означава Август или Августейши? Божество. Това означава. Август или императорът Октавиан претендира за себе си и получава признанието за това. Претендира за себе си божествен статут. И естествено, скоро след това решение на Сената, границите на Римската империя започва да се разпространява култа към римският император, който много скоро се превръща, нека да го кажем така, в единственото задължително божество, на което трябва да се покланят всички римски поданици. Да, в границите на Римската империя съществува относителна религиозна толерантност. Всички народи могат да се покланят на своите национални богове. В римската държава не съществува атеизъм. Атеизмът в древността е бил изключително съмнителен, осъдителен и обикновено онези, които са си позволявали да изразяват съмнение в съществуването на боговете, са били съдени на смърт. Така че Рим е имал тази относителна толерантност към различните вери на народите в своите собствени граници. Но постепенно поклонението на римски император се превръща в единствения задължителен култ в границите на Римската империя. И неговото непочитане е било равносилно на държавна измяна. И е водило, знаете, до какво? Държавната измяна се е наказвала с смърт. От онова време, за което ви говоря, водят началото си и надписи, в които Октавиан е наречен не само Август, но и Спасител. Така че, вижте колко голям е контрастът
между земния цар, който претендира за себе си божествен статут, и небесния цар, който в онзи момент не може да претендира нищо, който се ражда незабелязан, който идва в този свят инкогнито и на когото почет отдават единствено овчарите, които пазеха нощна стража край стадата си в градчето Битлеем. Колко голям е контраста между августейшият император, който претендира за себе си титлата Спасител на света, и истинския Спасител, който е положен в ясли, който остава невидим и незабелязан дори за онези, които очакват неговото раждане. Някога, когато размишляваме върху този контраст, ние си казваме: а не можеше ли Бог да постъпи иначе? Не можеше ли Той да дойде по един съвършено различен начин? Не можеше ли това Негово идване толкова ясно, категорично и недвусмислено да убеди всички човеци, че този, който идва, е именно Бог, че Той е истинският цар и истинският спасител на света? И тук ще се върнем в самото начало на това, което започнах да споделям с вас тази сутрин. Бог не желае да лиши никой човек от подвига на вярата. Всички ние трябва да направим тази стъпка. Трябва да я направим свободно и непринудено. Бог идва така при нас. Той не ни принуждава със своето пришествие. Той не ни заставя да отговорим по един определен начин. Апелът на Неговата любов е винаги апел за свободен отговор. Защото любовта е винаги свободна. Тя никога не принуждава. Тя винаги апелира, но винаги ще очаква отговорът на непринуденото човешко сърце. Така че, ако се запитаме, не можеше ли Бог да стори всичко това, иначе ще отговорим не. Той не стори всичко това, за да можем всички ние с вас, всички човеци преди нас и всички, които ще дойдат след нас, да направят тази крачка на вярата, да извървят своя собствен подвиг на вярата. И тук ще ви напомня за един епизод, с което ще и завърша, от живота на Йоан Кръстител. Йоан Кръстител беше много близо до смъртта, беше затворен, знаете, защото изобличи един от четвъртовластниците за това, че води братовата си жена. Той беше хвърлен в тъмницата. Четвъртовластникът обаче се колебаеше дали наистина да отнеме живота му, защото той самия се боеше от Йоан. И както народа, така и той смяташе, че той е наистина Божий пророк. Тогава Йоан, малко преди главата му да бъде отрязана, изпрати при Исус своите ученици с изключително тревожния въпрос: ти ли си този, който трябваше да дойде, или друг да чакаме? Ти ли си този? С други думи, имаше ли смисъл целият този мой живот? Ще има ли смисъл моята жертва, която наближава? Всички думи, които изговорих, пророческите слова, които насочваха народа към теб, думите, които казах на собствените си ученици да те последват, ти ли си този, който трябваше да дойде, или друг да чака? И тогава Исус Христос направи същото, за което аз ви говоря. Той не отне подвига на вярата от Йоан. Не му каза: аз съм. Ясно и недвусмислено. Не проводи учениците му обратно назад да каже:
Напомнете на Йоан да не се разколебава в своята вяра. Той знае, че съм аз. Нека да бъде дразновен. Не. Христос каза: върнете се при Йоан и му кажете. Какво да му кажа? Казаха: слепите проглеждат, глухите прочуват. И какво още? Спомняте ли се? Така. Това беше казано на Йоан. Моето служение е пред очите ти. Ти трябва да решиш. Твоето сърце трябва да каже да. И не аз ще го кажа вместо теб. Така че за всички онези, които се питат, не можеш ли да се случи, иначе ще кажем не. Защото любовта винаги постъпва така, че да остави достатъчно пространство на онзи, който обича. И този възлюбен да отговори сам, напълно свободно и напълно непринудено. Бог да ни благослови.